Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото. Най-вероятно сте попаднали тук след инстабара. Бутнали сте нагоре и сте паднали долу. Само колко странно, нали? В YouTube. Да, здравейте. Надявам се да ви хареса това, което ще се случи сега. А сега ще се случи това. Ще ви запозная с... скачач. Лекоатлет. Писател. Певица. Победител. Майка. Боже, да не изпусна нещо. Не, не думай. Криемет. Вижте, че те виждат какво се пише отгоре. Но ние крием, никой не знае кой е. И един от моите любими хора, ама наистина, като казвам любими, наистина любими, аз съм прекарал ужасно много време. И под ужасно им предвид ужасно. Наистина ужасно много време в къщата на Big Brother. И така ми липсва, че нямам възможността сега да прекарам толкова много време с нея, затова реших да си я викна и да си говориме за всичко. За неща, които вие дори не подозирате, от сорта на Стефка Костадинова до Руши Видинлиев. А, застрелях ви, нали? Тя е при мен да си пиеме по едно, да си пушиме цигари, точно както го започнахме преди толкова години. Обичам те. Дами и господа, Ваня Щерева. Ванчево, благодаря ти, ще биде при мен. Първият човек от колеги, нали, които са извън нашия кръг, от екипа ни. Първо човек, който ми се обади и ми писа да ми каже нещо за предаването при Тото. Благодаря ти за това, че го направи. Ти си първата, която се обади и каза: Тото, това е много яко, ти си най-добрият, ти си по-добър от Стиви, ти си от Слави. Така, ама ти не. Защо непрекъснато ми говориш? Ти не си гледала, ти не си гледала. А гледа ли го? Е, не съм ти гледала последните две, това не значи, че съм гледала останалите шест. Как не си гледала Зуйка? Ще ги гледам. Не съм имала време. Ти наш почва. Ще ги гледам. Я ми кажи само, преди да стигнем до Зуйка и до Майка Хаджан, кажи ми само как така животът те завъртя и тебе, тъй както мене, може би заради това сега сме заедно, от спортното до там да пишеме постоянно и хората се чуят какво пишем, как го пишем, що го пишем и толкова много да ни се пише. И ти си от спортното, и аз съм от спортното. Как па реши влезеш в спортното, бе, Ванче? Е, винаги това е било единственото, единствения шанс. Това ти е бил... Не. Нищо друго. Татко каза спорт. Е, добре, да, ма тя е спортното. Има метна на стадиона. Баща те завел първи клас на спорта. Да, обаче преди това идваха в училище да викат, да събират за художествена гимнастика. Е, да, влизаха в часовете. Мале, знаеш колко тъжно беше това, те аз най-дългото. Що? А ти си най-висок. Едро. И само ти. И то седи и се надява и се изправя така, обаче никой. И не ме взеха за художествена гимнастика. И цял живот това остана несбъднатата мечта. И сега за това играя съчетание с бухалки. Спомням си го това нещо, направи го на масата и разтегнах. Да, с сини дървени лъжици. Ох, и хора ще отидеш в... И татко вика стадиона. Той искаше футбол. Ме водеше на футбол нон-стоп. И си спомням, че на Спартак Варна и ЦСКА играят. Аз на няколко годинки и спряха матча. Това много, много ясен спомен ми е, защото то видяло червеничко, тук като види червеничко, и слязал на терена при футболистите. Мреза футболисти от тогава, разбираш. Разбира. Просто ужас. Ти наричаш себе си то. То е то. То, ти по време на матча си слезнава на игрището. Да, и спряха матча и търчи. Ти слезнава на стадион. Да, и от тогава ми е ЦСКА всичко, защото просто червеното явно ме е привличало от малко. Христо Янев ми беше на гости и това червено те е привличало ме. Да. Кажи ми, са, как висок скок? Има много неща, които можеш да избереш в леката атлетика. Ами, то не беше избор. Те те разпределят в един момент нататъка и мене искаха да ме слагат на хвърляне на мятане на диск, защото дълги ръце. Ма ти си била все в тия силовите, бе, жена. Кошмар. Ти сеш си и аз пред перспективата да стана с мустаци, такива бицани, разбираш. Да. Много, много тежко го преживях и майка ходи да се разправя. А ти не си искала да мяташ това? Е, как ще искам? Да. То е довиждане. Край. Край на жената. Сега... Щехме ходим преди бръстар. Аз имам гуша и ти, ама ти имаш брада, я криеш пък аз. Аз не имам. Ако бях диск, щех мога да си я крия сега. Да, а ти пробва ли го изобщо това? Не, просто майка ми отида и много се моли на треньора по висок скок и той ме взе по милост. Но после потръгнаха нещата. Ама ти си добра на висок скок. И сега.
силно казвам. Що? Ми, ти така, като обяви в началото победител, много ми хареса победител. Ема не, защото си победител, не истина, значи само това. Да, истината е, че никога не бях победител. Винаги съм била на второ-трето място и това много ме измъчваш. Много мразим да сме на второ и трето място. Да, аз тук съм на първо. Не, по какво бе? Спечелил съм само единствено Big Brother. Нищо друго в живота ми. Един бомбон не съм спечелил. Айде, айде, група Вераш? На годината, 100 години. Това къде това? Вие бе. В кое бе? Ние се отказахме, не сме в група на годината. Ние се отказахме. Сега не сте в номинациите, ама преди това печелите. Не, ние бехме, ама се отказахме. Абе, дълга и широка, бе. Много хубаво се отказахте. Между другото, много ми хареса логиката. Еми, виж какво. Да. Тук това предаване не е за мен. Само пише при тото. Това означава да дойде човек и да си говори той и да си говориме за него. И Мила много хареса, като я разказах. Вика, е баси, какви са яки тия. Викам, това тото го е измислил, да не, знаеш. Не съм. Не ли? Лъчето ли го измисли? Не, и той не. Не, не. Да, кажи ми, след... Защо ти спря с това? Аз зная... С което те? С високия скок. Си ми разказвал в къщата на Big Brother. Значи ние в къщата на Big Brother с тебе сме си разказали целия живот. Ти даваш си сметка за два месеца. То ти нямаш идея. Какви неща помна? Неща, които ти 100% не помниш. Не помня, сигурно. Да. Ама ние имахме с тебе... Аз помня първата вечер, като дойде и каза, тая песен Мафия, ти си тая от Мафия. Да, бях така. Да. Е, за такива жени става въпрос, наистина. Става в Мафията, става въпрос за жени, които са борбени, които са сами, които са, които ще се справят с всичко, които не се дадат на нищо. И това е, тя е Мафия. Да. Така че, за такива жени, да, и ти като идея, като влезна в къщата на Big Brother, аз най-много чаках да видя тебе. И даже спомням, че ни изправиха на... Ние се изправихме на масата и всеки се представяше. Всеки казваше, здравейте, аз съм Дани Милев, например, и свира еди, какво си правя. Здравейте, аз съм Цуни, имам комбайни. Здравейте, аз съм Дани Златков и ми викат Роналдо. Нали? Тогава помня, че всички минахме. Накрая аз бях завързан за... Александра. За Петканова. Тогава не беше Петканова. Богданска беше. Добре. И тя се представи, разплака се момичето, защото каза за Дани. Да. За случая с Дани. Аз не знаех за този случай. И аз не знаех. И аз бех до нея, докато тя разказваше, че тя е момичето, на което Дани бил направил номер, нали, и там... Багажа, нещо, глупости, да. Да. И аз такъв се обръщам и викам, леле, мале, какво стана тук? Аз какви с тия хора, викам, аз трябва да кажа нещо забавно, аз съм последен. Аз трябва да кажа, викам, здравейте, аз съм Тото и много ми се пика. Да, ти така каза, аз го помня това. Аз съм Тото и много ми се пика. И викам, и за мен е чест, че съм в тази къща с Дани Милев и Ваня Щерева. Да, помня. С другите ще се запознаваме. И изобщо още от първия ден с теб имаме, за мен беше удоволствие да те видя. Е, ние се така, се скачихме. Да, бе, я кажи, какво си помисли, като ме видя в къщата? На влизане. А, значи, влизам аз в къщата, първият човек, който ме посреща е Александра Богданска. Усмихва ми се, виждам едно красиво момиче, никога не съм виждал. Аз наистина не знаех нищо за тяхната история. И всеки идва и се запознава. А за тебе, гледай сега, това вече мога да го кажем. Да, може, да. Да, значи, аз за тебе нищо не знам. Не знам скандал, нали? Да. Стар човек, тия неща. Абе, стига, ние бяхме на две години така по... Не знаех, бях чувала Мафия по радиото, но не знаех кой е пее. Да. В колата. Да. И влизам и всичките, здрасти, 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 и само ти... Да. С много костюмче. Не бе, не бях костюмче, бях с сакобе, с сакобе с човек. Че бях. И такъв, само като ме видя и се натопорчи. И избяга към туалетните. Да, избяга, да. Той е келеш. Какво ми се прави сега? Само не дойде да ми кажеш здрасти. Да, не и аз в първи момент си казах, с това ще имам проблеми. Верно ли? Да, това си помислих. И малко по-късно вечерта, и те отписах тотално от схемата, да. И малко по-късно вечерта ти дойде да си говорим, каза ми за мафията. Да, тогава беше удобно. Това е готин, бе. И всичко приключи там. Седнахме, да. не си легнахме цяла нощ. Не, пихме. Ние първите нощи това с тебе... Това беше летящото килимче. Да, първите нощи ние с теб не сме спали. Ние бяхме на аргилето. Да. И така. Аз си спомням, че те не ги звучаха сигурно тия неща. Едно килимче си бяхме избрали аз, ти, Мария. Аладин. Ти беше Аладин, да. Друго, знаеш, какво си спомням? Значи, ти беше излизал на площада пяхте. А, на Коко? Да, обаче аз поне не знам скандал, нали съм смотана. И, да. И се връщаш и казваш, не, това цялата тълпа крещи скандал, да, боговете. Обаче аз си мисля, че нещо преувеличаваш. Нали? Да. И после с очите си го видях и бях супер впечатлена, но преди това още не знам. И ми го разказваш, това викам, да. Как, пане, баш па за вас. И влизам на номинации. Да. Ага, да. В изповедалния. Да.
И решавам, понеже много трудно се номинира в началото, о, нали? Да, ужасно, да. И решавам да номинирам най-близкия си човек и казвам, аз номинирам Тото. Верно ли? Да, ти не знаеш, че съм те номинирала. Аз и това го с ръка сте, ето, и до днес, 3 години по-късно, не съм гледал една серия. То финал. Това не го излъчиха. Начало, аз нищо не съм гледал. Не знам нищо, никой, никога какво са казвали. На мен не ми го излъчиха. Това казах, номинирам Тото. Сега викам Big Brother, ти ще се очуиш, че ми е най-близкият по номинирам. Просто защото вярвам, че неговата публика ще го спаси и всичко това е безболезнено. Та, която крещи скандал боговете, да. При което Big Brother ми каза, нямаш право, защото на наргилето вие двамата една вечер си говорихте и ти му каза, аз бих номинирала теб. Стига. И ми махна номинацията и не ми позволи. Вер. Да. Спомням си, че все това няма говорим за Big Brother. Да. Мани, да, Big Brother, далечна история. Абе, Ванче, как идваш ти в София? Как дойде в София? От Варна, с, не с самолета, рейса или така. С влак, ама... ама... Какво ти изпрати в София? Дойдох да кандидатствам във ВИТИС. И много беше тегавко, защото майка, шивачка, ушила най-хубавите дрешки. Ох, души. За да се яви горкото на изпит. О, пак за него среда. То много жалко дете беше. Айде, стига, бе! Най-грозното, ще ти покажа снимки. О, не дей. Да, много тъжно. Никога нямаше гадже, защото всички харесваха красавиците. Аз не бях. А, стига. Сериозно. Стига, не говори са. Сериозно. Така де, и майка наушила едни дрешки, ще отива да се явява на изпит във ВИТИС. И тръгвам аз вечерта. И татко, къде? Ами, при роднини в София. Какви роднини в София, бе? Ви нямам. Ни нямаме роднини, нямаме роднини в София. И много добре знам къде е. Нали, той подочува нещо от някъде и разтваря сака, вади тези дрехи и с един нож почва храс, храс. Това дето майка ти го ушива. Нати ВИТИС. И заключи вратата. И аз казах, ми добре, изкочих през прозореца на първия етаж. Е, добре си тренирала с качане. Да, и отидох на влака без никакъв багаж. И отидох и се явих на изпити. Там някакви момичета се запознах, ми дадоха някакви тъжни, черни, дълги полици. О, арт, развиш, черничко, да. Поличка. Добър ден. И ти какво влизаш в първи кръг? Много зле, скъсаха ме. Първият път? Аз не можех да казвам Р, по рождение съм с Х. Верно. Да, и ходих една година на логопед и при Стефан Данилов кандидатствах първия път. Тоест аз... Да, ама те чакай сега. При Стефан Данилов ли? Не. Да, и той ми каза с Богом. Аз казах довиждане, той ми каза с Богом, ама то сиди и чака резултатите, надяваш се. Да. Няма, нищо. И след това влязох при Бони Лунгов, професор Бони Лунгов, да. Велик човек, кукли, който наистина много възпита в мен. Той ме научи на чувство за мярка, това много важно нещо. И вкус, добър да. Вкус, това много настояваше. И след това се преместих в... Не, на други места бях, прекъснах, ших рокли, продавах, нашите не знаеха, писах текстове на песни за първи път на група Атлас, играта свърши. Да. И след това получиха нашите едно писмо, явете се във връзка с отстраняването ви от института. До мен писмо, те го получиха и рев, ти какво направи, набили някого, излъгали, откраднали, страшно. И тогава Стефан Данилов ме взе да не страдали нашите, да ме завърши и така попаднах в неговия клас. И завършиш в класа на Стефан Данилов? Да. Значи хората учат 4 години, аз 8. И да, един път кукли и после това. Да. Добре, от клас, клас. Как реагира в крайна сметка баща ти, като разбра, че са те и приели? Фока, айде, добре. Приемаме. То преди това, като не ме приеха, аз отидох да кандидатствам в Шуменския театър за актриса. Там имаше места. Ти си изкарала там преди това, да. Един сезон. Дъщерята е гениална и бомбоните амфора. Амфората! Дъщерята, приеха в Шуменския театър! Върно? Да, и после вече ВИТИС беше някакси закономерно, защото тя много талантлива, развиеш и, нали... Шуменския театър, между другото, Шуменския театър, сериозен? Там па си поиграх, бе, и главни роли, и всичко. И ти вече се явяш. И литнах. И другия път със самочувствие. Айде. Като идваш тук в София, както каза ти преди малко, почвате да пишете песни. Първият път пишеш за Атлас. Ще ми кажеш и за Атлас повече, защото знам, че Дони е вокалист. Знам хубавите песни. Да. Знам куклата. Знам, знаете, тия неща. Знам кое е пианист. Такива неща. Нема да изпадаме в имена. Аз не обичам. Да, кукла беше излязла вече. Да. Тя голям хит на Митко Воев е текста.
Но всички други песни Дони им пишеше текстовете. И изведнъж по някаква, не знам по каква причина се запознаваш. Нали, знаеш, когато си млад, попадаш в различни компании и там съм някъде и аз, некво от Варна, щък. И Пепи Писарски, китариста на Атлас, има рожден ден и ме кани. Явно съм била, вече съм приличала на човек и... нали? Так. По тая причина. И аз пиша картичка за рождения ден в стихотворна форма, при което той се впечатлява много и казва, айде да му питаш да ни напишеш текст. Аз написвам Играта свърши, което също беше следващия голям хит. Те са два. Колко е Играта свърши, да. При което Дони казва, каква е тая пикла. Оф, наш Дони. Да, и се иска среща с мене, за да се разправя с мене. Той не ще да пее чуш текст. И се срещнахме и довиждане, приятели, завинаги. Той е много смешен човек. Никой не очакваше от другия, че ще е толкова забавен. И се спукахме от смях и всичко така се нареди. С Дони чисто. Да, а пък после Стенли, цял албум. Да, знам. Знам и за албума, и за книгата за жена му, ще стигнем до там. Стига бърза. Това да каже... Ела да завършиш. Това е уникален жест от този човек. Той е направил жест, може би, за всеки един актьор, който в момента е популярен. Това е баща. Този човек беше баща на всички. Мен ме взе от улицата буквално и каза, ела, моето момиче, да не страдат вашите. Това бяха думите му. И оттам нататък си ме отгледа като дете, като аз през цялото време, понеже съм придошла, не ме избирал той, нямах усещането, че съм негов човек. Но много години след като завършихме, аз започнах да разбирам, че той следи. Ти знаеш ли, че той след брадъра ми се обади? След нашия брадър? След нашия брадър и ми каза, моето момиче, не можах да го изгледам, защото много ме болеше, като гледам оня изрод как те обижда. Но се оказа, че той знае всяка една моя изява, знае всичко. Каза ми, че ако Стъклен дом съм го била режисирала аз, щял да бъде много по-хубав филм, защото е чел книгите. Ето това исках да питам. Какво е един ден твоя преподавател да играе в сериал по твоята книга? Ти фактически не, тогава обратното, пишеш... Не, то обратното, не. Чакай сега, ти сценаристи написаха... Не, сценаристи написаха Стъклен дом, после Митовски мен ме извика да напиша по това книга и винаги... Всички си мислят, че аз съм писала Стъклен дом. Така беше представено? И така говорят хората. Винаги ми е било... Ти си писала едно и две, да. Винаги ми е било мъчно за сценаристите, които са жестоки момичета и момчета, които са измислили този сюжет и всичко се приписа на мене. Сега да знаете, че аз написах книгите, които са страхотни, но то е по труда на тези хора. Ми това е хубаво да го изясня. Да. Толкова години по-късно. Аз по принцип никак не обичам да ползвам чужди кредити. Винаги обичам, когато нещо се казва да, цитат, да се казва автора. И когато аз кажа някаква смешка, да кажа, еди кой се измисли, както преди да си говорим тук на микрофон и ти ми разказа едни неща и ми каза, че някой друг е измислил нещо, за което те питах и знаеш, много е по-готино да оценяваш идеите на другите хора. Говорим за кашикари. Няма страшно да кажем, че кашикари аз. Това ми е на сърцето ми е на мен тази игра. Влезте си и изтеглете кашикари от App Store и от... Какво беше? Това да знам другите? Google Play. И от Google Play. Уникална врътка е това. Ще намажете. Обещавам. Аз намазах. Но е велико нещо да си бил малък, будките с вестници, да си гледал картичката на Стефан Данаилов и да си я купувал и да си въздишал. И си поразнал и изведнъж ти става близък човек. Невероятно е. Последната година от живота му, всъщност последната му нова година, той прекара с мен. Аз обади ми се и каза, ела моето момиче да празнуваме заедно. И бяхме аз, той, Ненчо Илчев и жена му. И детето на Ненчо. Абе, не знам, Стефан е уникален. Даже тук, като беше Асен Блатечки, разказа как за жалост не е могъл да гледа Бензин. Защото е починал. Изобщо ужасна ситуация. Оня ден бяхме на 6 месеца, напомен. Но много ми липсва. Много ми липсва, особено когато имам проблем. Най-ми липсва... Като ме зареже гадже да му се обади и да му разкаже и той да ми го напсува хубаво. Той да му тегля на мен. Много хубаво го правиш. Оф. Ами, добре бе. Но аз съм сигурна, че е тук. Не знам, не мога да свикна с това, че го няма. Говоря си с него много често. Какво му казваш? Разказвам. Да, какво му разказваш? Разказвам му. И му искам съвети и сякаш такова едно, това, което аз искам да стане. А, една вечер. Няма да забравя никога. Так му беше починал. И отивам на нещо важно за мене. Да. Което искам да ми се случи. И се хванах, че не се моля на Господа ми, на Стефан. Викам, мастер, моля те, помогни ми.
И така, на него си се. Ми това мога. Да, бок. Бе. Да. Гай, какво нещо то, че каква следа остава в тия хора? Страшно и с много хора. Не съм... Ние сме толкова много негови деца, че... Абе, но късметлия съм. Не, се ядосвам. Сега аз се пава на тия теми. Нема да го правя. Ванче! Да. Абе, ти си била в Брадъра с мен, ма си била от другата страна на Брадъра. О, да. О, ма си забравила. Преди години. Да. Какво правиш ти там? Но и в нашия Брадър бях от другата страна, след като излязох. Това го разбрах после. Кажи ми първо за... Какво е да си от другата страна на Брадъра? Но бях гадна. Как можете вие да бъдете гадни? Аз това не го разбрах. Аз бях редактор мисии, правех мисии. И имаше един момент, в който шефа го нямаше. Кой шефа? Шефа беше там винаги. Вътре. Не, аз съм в един сезон, в който други го ръководеха. И не харесвах изобщо една девойка вътре. А ти в кой сезон си била? Две? Четири ли беше? С един самолет. Ти после аз разбрах, след като си излезнала от нашата къща, са те извикали да напишеш сериала. Мисията, да. И аз ти писах думите. А ти знаеш как тръгна всичко? С Лъчо. Аз тръгнах с Лъчо още след два дни. Я го викни това. Тръгнах с Лъчо за Варна, защото щяхте да имате участие. Това е моето първо участие ваше. Я го викни това. Верно ли? Да, и пътуваме. Бате Пешо ли беше? Май с Бате Пешо бяхме. Бате Пешо, Лъчо и аз отзад. И аз измислям героите. И Лъчо, ми Лъчо измисли част от имената. Ти не знаеш, никога не съм ти казвала. Да, ние заедно с Лъчо мислихме имената. Кой измисли това тракан, бе? Мисля, че Лъчо. Да. А още го съсипа. Верно ли? Много ми помогна Лъчо за началото, след това аз продължих сама. Кой измисли да се целуваме аз и Златко? Май аз. Не аз, Big Brother. Ето, голема мислител. И как ги пишеш тия мисии? Фактически, каква е крайната цел на мисията? Еми да ги скара хората. Благодаря ти. Добре, ден, аз не ни скара. Под никаква форма. Мен и теб ли? Не, вътре, които бяхме участвали в мисията. Тази ли? Да. Специално тази, аз мисля, че говориш за другите мисии. Не, тази мисия е просто най-атрактивната и тя е наистина за всички много са щастливи, когато я правят. И вие, и хората отвън. А как се прави така, че да ги вичиш се скарат? Как усещаш? Примерно мисия, която дадоха, Мекс трябваше да каже кой е най-богат, кой е най-тъп, кой е най-грозен, кой е най-еди какво си, ние трябваше да познаваме. Така. И аз излизам, зад мене стояхте ти и шеф Петров. И ме питат, коя е по умна? Александра, да, или Джулката? Това беше според Мекс. Според Мекс. И аз казвам, защото то да. Смотано. Той е свикнало всичко да си казва. Да. И неделикатно. Да. И аз казвам, Александра, и аз подкрепям това мнение. Отзад ти ме риташ, каш, няма, какво говориш? Да, верно. При което стана зверския със скандал, в който Джулката ми ряза полата. Да, това с рязането на полата, аз бях what the fuck. В един момент Джулка тичеше из къщата с една ножица и режеше червената пола. Която аз си бях подарила. Мани, после зашихте. Лицемерка! Спасна я на едно легло, ползвам и гримовете и така нататък. В Джулката аз може се разсърдат. Много е сладка, много е сладка. Аз тогава бях, леле, мале, току-що стана скандал от едно легло. Да. Как ще си легна вечерта? Отварям стаята вечерта, двете. Но ти го предложи. Викам, какво правите, бе? Викам, тия хора нямат души, бе. Майни и рокля нямат вече. Мекс се взе я заши и облече. Мекс облече за първи път чужда дреха, шита от мен. Това е... За какво говорим? Смятай. Това беше уникална ситуация. Между... Аз бях... Да. Но затова те сритах тогава. Ема ти си го предусетил, че ще стане голямата беля. Да, усетих, че Джук ще дигна 200. И такъв, аре бе, Алекс, няма да се разсърди. Какво правиш, бе? Какво говориш, бе? Та, беше му и аз такава, леле, да. Тото ми се кара. Знаеш какво мъчно ми стане? Да. Еми, мъчно ще ти стане. Как не стане мъчно? Накрая викаше само, Тото само лай по мен. Да. Как няма лай? Не ми лай! Аз тръгвам да казвам нещо, а тя така, Тото, ако ние се скараме, ще ме защитиш ли? Аз такъв, не. Да, не. Ти беше. Аз чужди битки не водя. Да, аз чужди битки не водя. Не ли колко ме дразнеше това? беше много яко. Тото ме пита един ден.
Виж аз как говоря сега, но не на тебе. Да, разкажи ми. Питаш ме, тебе кой ще посрещне като излезеш от тук? Да, питах кой ще посрещне. Аз викам, никого не съм ангажирал, какви си ти глупости, защото някой трябва да ме посрещне и ти ми викаш, аз знам кой ще посрещне, Лъчо и майка ми. Да. И аз, дена къде, нали? И излизам и майка ти ме посреща така. И се прегръщаме и ми вика, той наистина ли е много зле? Аз пак неделикатност, това е за детето и става въпрос, аз кам, да, много зле. Особено много си помогна. Вместо да ѝ кажа, не бе, прай се, нали? Не, не, не може. Не, и истина. После се усетих, викам тази жена, защо така ѝ казах. Еми, со, какво в топа голема работа. Да. Кажи ми за книгите, остави ти я, Big Brother. Знаеш, че ние пак ще се върнем натам, за да си разкажем още няколко дивоти. Разкажи ми обаче за книгите. Как се навиваш да правиш такъв брой страници? Аз също пиша, знаеш. Да. Но няма се навия да отдел толкова време от живота ми за книга. Да, то иска си дисциплина и наистина е много време, да, и само да си в това. Да, остави похвата, остави жанра, остави всичките неща. Всичко това в страни. Говорим чисто за времето за книги. Имам чувство, че хората, понеже нещо време толкова много книги се бълват всеки ден, че те също са забравили какво означава това. И какво значи да пишеш книга. Много пишат днеска, бе. Всички пишат. Аз откакто всички почнаха да пишат, спрях да пиша. Нали? Няма пише от тази работа. Ами не, защото бях жури на няколко конкурса и по 500 ръкописа, ето тук ми дойде от графомания и някакво... Много дълги години не писах. Да. Аз прописах тази, още във вторник, настоящата ми актуална книга. Я започнах като излязох от Big Brother, благодарение наистина на теб и на нашето общуване, защото ние много си говорихме за музика, за изкуство. Аз до този момент бях малко потънала в бизнеса. Да. И някак си ти ме провокира към изкуството отново и си и почнах по-духовни някакви такива истории. Сега си я написах, сега пак съм си към бизнеса, нали? Да, вика, ще взех какво трябва. Ма не, да, това да. Така трябва. Изкарах така, си. Искам да знаеш, че това е изключително чест за мен да кажеш, че аз съм успял по някаква форма. Ти да си провокатор на тази книга, без да ми казваш пиши. И всъщност нашите разговори там, където си измисляхме истории, благодаря, и бяхме измислили нещо като за филм, да, и те това бяха. Има заснето, между другото. Има го, скоро го гледах, намерих го. Аз не знаех. Големи глупости. Някой ми каза, че има разговор, да, в който аз лежа и сме аз, ти и Богдан, къде да, била. Да, тримата сме. Да, и било страшна дивотия. Разказала съм нещо, обаче обима. Помня само, че беше някаква къща. Да, ние с теб си бъдем на погребение, как се случва целият филм, че ще правим сръбски филм. И на, то, на това погребение се случват и сватба, и раждане на дете, и всякакви неща. И това всъщност много айде, лесно за заснемане, защото една локация. Да, само трябва да го измислим. Ти го почна, но трябва да се доизмисли. Та, правим филм Звана Штерва. Кво ще кажеш? Това ще е дивотия, бе, Ванче. Е, ти щеше да си играеш главната роля, защото си сърбин. Естествено. Ти си като Саното. Другия сърбин е Саното, което познавам. Това... Е, той е тук живе, ние сме комши. Знам, бе. Много обичам. Той, той е огромна част от професионалния ми живот. Той се грижи всичко в интернет наше, да бъде монетизирано, да бъде пазено, да страйкват други канали. Да, да, да. Сашо говоря за скандал и за Дулимат и други неща, които правим, нали? Тук в Da Studios. На мен ми е голяма част от приятелския живот. Супер предан човек и приятел. Сашо е страхотен човек. Сашо страхотен ми е човек, гост, да. Тук и... Гледала съм това предаване. Това си го гледа? Да. Той е човек пълен с толкова много истории, че а как успяхме да се побереме тогава в някакви 40 минути, просто не знам, Сашо има безумно много истории. Обаче ти си била и ти част от това. Ти си била в музиката. Да. И то много сериозно. Не чак толкова. То, аз нямах голям успех. Знаеш, в музиката. Знаеш, даже в друга тема, като каза, че си била жури, как мога да дадеш едно на Тончо Русев, ма? Ау. Това беше огромен скандал. Това беше огромен скандал. Даже аз, когато влезнахте, нали, видях и тебе и Марги Храмова, викам, тук ще има... А тя и беше изпълнител на песента, да, да разкажем, Марги ще опитам Храмова накратко. Давай го. Жури на Бургас и морето съм аз, обаче заедно с мен са още 15 човека, нали? Да. И решили са да подмладяват конкурса, този соц конкурс. Да. И прослушваме песни, песен на Тончо Русев, която пее Марги Хранова и оценяваме от 1 до 10. Аз съм дала примерно 1 или 3, не, или примерно, не помня какво. Едно ли съм дала? Вестниците го пишеха, да. Обаче няма как, ако аз съм дала само. Само аз съм дала едно. Да, тази песен да не се да класира. Не се класира. Всички други са дали 2, 3, 4, ама да едно. Естествено, защото младата в журито, която е прецакала Тончо Русев, Бог да го прости, прекрасен композитор, знаеме, той е класик. Ти имаш хубаво изявление тогава. Коя съм аз?
нали, да давам оценки на Тончо Русев специално, ама щом се е стигнало до едно, да си направят изводите. Но аз на много песни съм дала едно. А Марги Хранова обожавам. Това ми е най-любимата от естрадните певици. Винаги ми е била най-много съм харесвала пеенето й. Много я обичам. Тя ми викаше маме в Брадъра и ми викаше маме, това маме онова. Ние с нея си готвяхме толкова хубаво. Прекрасна Марги жена. Марги се харесвахме много. И още си я харесвам. И нейните внуци се виждам. Те са големи момчета. Киковците. И се виждам и с тях идват по мое участие и винаги се поздравявам. Страхотни момчета, между другото, гледали са страхотни хора. Но човек като е жури, в момента, аз съм жури, тази вечер започвам да чета. Ето това исках да ти питам. Жури за аудиороман. А? На Storytel, ако искаш да го изрежи това. Не искам, защото аз съм постоянно в Storytel. А всичките ми книги в момента, които слушам, аз не казвам, че чета книги, всички, които слушам, са от Storytel. Аз съм с абонамент и съм болен на тази тема. Като пътуваме за участие, 5-6 часа до Варна, аз съм на книга, постоянно съм на някаква книга. И виждам аз, пристигат 225 предложения, това е ужасно много за четене, и виждам, пристигат и виждам постоянно познати имена. И какво от това? Не съм отворила да прочета. Резонно си, така ли? Аз ще бъда обективна, не мога да... Няма... И тогава харесваш Маргарита Хранова, обаче песента не е била окей. И съм написала едно, какво да направим. И сега в този случай пак ще си чета на общо основание. Не ме интересува името за продукт. В смисъл не би ударила рамо. Еми Люси Сланева видях, че е пратила. Е, даже Люси нито тя ми се... Да, нито тя... Това е моя много, много близка приятелка. Моля, вие имате книга заедно. Да, нито тя ми се обадила да каже, аз участвам в този конкурс, нито аз съм ми се обадила да каже, Люси, знам, видях, че участваш. Ще си го прочета, или ще го предвижа напред, или ще го сваля. Това е страхотно качество, това е уникално качество, което ти обещава, че ще спазиш в конкурса на Storytel. Естествено. Ти си жестока, бе. Абе. Типа си дива. Абе, верно ли в последната ти книга има стихотворение за мен? Да. Нали го публикувах, бе, тоте? За мен ли е то? Аз ти го пратих. Не знаеш кой ми каза? Кой? На Big Brother в... Никога не забелязва какво му пращам. Пращам му с моя приятел как пееме живота ми с теб, като циганска сватба и това е нашето парче, защото нашето е такова. А не това парче на мен и жена ми. И нашето вече. Добре, окей. Пращам го на тото, син, нищо. Пращам го на жена ти, тя, колко сте яки, цяло навали. Yeah. И сега... Аз просто мразя отгоре да пише нещо. Там на... Да. Защото много ти пише, нали? Да, и само ти... цъкам и, ти е там, досадно. И там има отстраним едни копченца, нали, маркирай като прочетени. Към всичко маркирах. Никога повече и, няма да ти пиша. И на вас да излиш, ти съм го прочел и после идва някой и казва, добре, всяк ти ден видя го, задал съм ти въпрос. Ей, отговори ми. И аз такъв, къв въпрос. Абе, писал съм ти си и носил, и аз такъв... Значи ти ми отговаряш. Има маркирай като прочетен. Виж, и майка ми... Аз имам същия проблем. И майка ми пише, обаче то било между 100 съобщения, нали? Аз съм цъкнал маркирай като прочетен и тя ми е писала рано сутринта. И то било първо. Да. И аз имам, например, в 10 часа вече имам 100 съобщения. Еми цъка маркири като прочетени. Виж, и маркири ми всички са синът и всички после са обидени, че не съм го видял. Ами не съм го видял изобщо, нали? Еми. Дори не съм ги отварял. Еми, аз, аз откакто си женен за Криси, ако не съм искам... женен. Не си женен. Да, откакто си с Криси, ако искам нещо да ти кажа, пиша на нея. Ами най-добре правиш да, защото тя е в час. С нея много хубава приказка си. За музиката. Искам да ми кажеш за музиката. За Руши. Най-небляскавата да музикална кариера. Ама знаеш кога беше? Дама пък беше в най-бляскавите години на българската музика. Факт. ММ, да. Роро, Камен Воденичаров. Мирна истина. На Роро, че страшно, страшна подкрепа имахме ние. Факт. Имахте, да. Да, и тогава... ние всички сегашните сме 100 пъти по-добри от вас. Милион път. Ние сме 200 хиляди години светлинни пред вас. Между другото... Много. Ама много по-добри. Много. Сега си мислиш, че се шегуваш, но в моите очи вие сте много по-добри от нас. А ти добре ли си? Тогава се правиш, давам всичко за теб, ако има Рай, Руши и Карла Рахао. Лъжи ме, да. Тогава излезнаха класики. Такият... Това са класики, които днешните млади слушат до ден днешен. Сега обаче... са чупа бариери, хапа пит булите. Вие правихте real shit. И наистина беше красива музика. Много красива музика, факт. Но вече времената са други и аз не мисля, че ние трябва да стоим там. И аз поне слушам това, което се прави днес. И не ме ми харесва. А знаеш ли, че днешно време, според мен, много започва да се доближава това желание на изпълнителите
към онова 2000-та година. Някакси хубавите текстове, намаляването на цинизмите в куплетите, mm-hmm. в припевите, пошлият текст бавно започва да отстъпва на хубавия смисления текст, добре подредения. Да, като казвам, започва да отстъпва, става просто става един преход, той няма да бъде този сезон. Резък, да. Да, той ще бъде в продължение на айде едно 3 години, аз така смятам. От миналата година до сега има огромна промяна в това. И след мен след 3 години музиката, българската популярна поп-музика, нали, не говоря за поп-фолк, въпреки че и там се промени всичко, нещата ще преминат към 2000-те, към началото на 2000-те, към хубавия текст. Ще бъде текст. Много приятно, да. Да. Обръщат се към хора, които пишат поезия, които пишат книги. Обръщат се към тях да им помагат за текстове. Нещата така стават ли? Сериозни. Почнаха? Да, нещата стават сериозни, което е страхотно, нали? Защото българският слушател ще може да почне да слуша добре направена лирика. Сегашния български слушател, нали? Младия български слушател. Той може да слуша и старите неща. Просто те ги слушат, да, между другото, да. Всички тия неща. Приказка на пив, бягство на авеню, всички тия неща се слушат до ден днешен. Ти си била част от това. Какво е да си в това поколение? Какво е да си с тия хора? Ами това беше едно... една вяра за много светло бъдеще. Верно ли? Какво си представяли? Беше разкошно. Ходихме в едно заведение, имаше Кати Сарг в гората. Всички се събирахме там. Ми представяхме си, че сме Мадона. Че сме страшната история. Няма да забравя на едни награди на ММ. Руши излезе от едни стени, ги разби. С всичко се връща. И ние гледахме така. Абе, MTV си беше Руши. Да. Беше много напредничав. Руши винаги е бил MTV. С танците беше Backstreet и от Италия, като иде с тия Тициано Феро похвати бяха. Руши беше много сериозен. Много, много. Руши, има ли как да го извикам да дойде при мен? Попробвай. Ще ударя на рамо. В България ли? Да? Да. Много бих искал да се вие с Руши. И знаеш, че още в Брадърът ти как искам да направя песен с Руши Видинлиев. Да. Един път с тебе говорихме, той каза айде да го направим. После замина за Африка. Да. Помниш? Поседя и каза, аз няма се прибирам. Оставам да живея в Африка. И докато го каза, и се върна. Викам, браво, Руши. Нали, както и да е, но искам да се... Такива сме всички биполярни. Добре, бе, кажи ми какво е усещането до момента, в който решиш, че... Не решиш, но чувствате се, сякаш сте в огромното ниво тип MTV, защото наистина то се виждаше това нещо. Това нещо рухна, аз не съм виждал нищо така да рухва в България. Мисля, че рухнах с СММ. Така си мисля. Понеже беше една единствена медия. Да, и след това дойде едно поколение горкичките, което нищо не му се случи. И след него вече сте вие, които успяхте. Интернет. Да. Поколението. Да. Но беше много, много яко. Аз имах много предани фенове. Проблема е, че ги знам поименно. Това е проблема. Това казва бройката ли? Те до ден днешен са. Да. Добре де, но а защо според тебе тогава трябваше да разчитате на една медия? Защо никой не се подхвана да направи алтернативна версия на ММ? Нямам представа. Ние бяхме деца тогава, буквално. А пък тия големите правиха тия неща. И нямаше как. Защото в един момент всичко изчезна. Не мога на 20 и няколко да си някакъв, който тръгва да прави нещо. Вчера бях при сценаристите на Слави. Да. Нашите момчета. Толкова се смяхме, човек. Да. Супер весело беше и свършва това нещо и излизаме навънка и не мога да се разделиме и продължаваме да си говориме. Да, знам това. Да. И те викат... И точно това викам, трябваше да фанете за мене някакви недостатъци и да ме... Викам, не обичам да ми се подиграва. Някой, това ми е най-смешното нещо. Те обожават. Те затова му викат постоянно. Да. Тото е, обе. И те викат, да, ама не всички търпят, вие сте няколко, дето търпите да, това. Да, точно това е. Даже ми се беше обадил Филип и ми вика, ела тука. Вика, ти ще ни гавриш и ние ще гавриме. Mm-hmm. Викам, много е различен тип предаване от това, което правите вие. Викам, нали, викам. Вие правите, викам, аз съм гледал с другите звезди, нали, разговаряте с който, защото, вика, те не ми дават да ги гавриме. Да. Вика, ти ни даваш, вика, да те майтапиме. И вика, и ние ти даваме ти да ни майтапиш. Вика, и ако има някой дет мой ни майтапиш, да ни майтапиш, ти можеш, вика, да ни майтапиш. Ела.
Обаче сега не мога да намериме време. Абе, иди, много е весело при тях. Много е весело. Аз там не съм бил на гости, само при Иванката. Ние вчера така се смяхме, че те викат, това ще на кастинг да спечели за най-хаотично интервю. Чакай. След цялата тази музика, дет ми ти ми казваш, че така се извъртява. Имаха два хита, между другото. Два-три. Имах и аз хитове. Да, Портокалово момиче, само твоето име. Значи, Портокалово момиче, бях с коси, так. Синя роклич. Так. Нежност. Yes. Така, след това... Вече не е било то. Да, то беше живно. Да, след това идва само твоето име с петолъчка. Между другото, е тогава... Значи, ти ако беше аз тогава, какви пари щеше да направиш? Аз смотана. Какъв е поводът? Бях си ушила червена петолъчка на една черна тениска. Mm-hmm. И всички искаха такава тениска. Можех да ги произвеждам. А, затова ако бях аз, защото аз щях да го направя при всички положения. Естествено, че щеше да го произведеш, нали? След бях отишла на така селска будка и някакви гледам фанелки с звезди. Една жена вика, благодарение на вас колко такива продадохме. Значи някой ги е произвел. Значи някой, да. Някъде някой се е сетил. Да. И само твоето име, червена коса, къса, така и крещи само твоето име, само твоето име. Бланче, коя ти е любимата песен от тия? Чакай да ти доразкажа, след това имам, ще те купя с голата глава. Ще те купиш. Да. И така. И да ти кажа сега на Ечето, моята приятелка, трактовката за моята кариера. Добре, аз ще ти разкажа после как се видях с нея. Да. Излиза едно много нежно портокалово момиче. Пее. И хората казват, обичаме те, портокалово момиче. След това портокалото момиче пострива косата, прави я червена и почва кричи само това и това има, само това. И хората казват, портокалово момиче, по-ни беше симпатична преди, ама приемаме те, защото те обичаме. С петолъчка. С петолъчката, да, заради петолъчката. Обаче, портокалото момиче, бръсне главата, прави се на урод и бачо, ще купи хората каха. Еби си майката, портокалово момиче, вече не си ни симпатична. Ти не се ли усети, да? Аз, знаеш ли защо си обръсна главата тогава? Спомням си го много добре. Това е за което има. Да, аз, понеже всяка песен, която измислях, нали, те са мои музика и текст, първо идва видеоклипа. За мен видеоклипа е най-важното. И при мен е сега така. Така ли ти е? Да, абсолютно този клип си представих на майка му стара. Да. Много хубав клип. Много хубав. Клип е тук. Между другото е тук. Да. Кажи ми как си ги... И ми дойде клипа, нали, с това. Много харесвах с Канканаси, разбира се. Нали, гола, да. Същата така клощава бях като нея и движенията висока, този личи, че копирам там. Бяха такива високи. Да. И си спомням как си казах, Мария Илиева е красива и вечно усмихната. А да я видим, моля ли си позволи да бъде грозна? Не може. Само аз мога си позволя, съм грозна. И урод. И край с кариерата ми, разбираш. Край с протокалото, момиче. И гледай как се забавлява. И край с кариерата ми. Край! Успях да сложа край на това. Обаче ти си ми каза, че бе. Това го обожавам в теб. Това го обожавам. Червена съм вече, нали хора. Днешно време, като приключи кариерата на някой наш колега, той обвинява скандал, между другото. Така? Че да, те са виновните нещо направили. Виж, или са скандал, или е Криско, или са пари. Някой друг е виновен, да. А ти кажеш, yes! Убих портокалото момиче, виж така. Велика си ти. Ти си велика. От тези години, кажи ми, коя ти беше най-на сърце песен? От моите ли? Не, говоря за едно златно време. Аз ще кажа коя ми беше на мен. Ами аз ти кажа, да. Може би са няколко. Да, искам да ми кажеш, много ми е интересно. Но най-много съм ревала на Приказка на пив. С слушалките, с колелото карам и рам, тареререререр и реве. Да. И тук големата фраза. Тури рам, там, там. Димо. Димо, и аз те обичам. Аз обожавах, може би защото бех и в такива години, Давам всичко за теб. Това беше първата сърцераздирателна песен, която осъзнах. Не знам какъв беше. Аз пък се подигравах на тази песен. Давам всичко за теб. Да. Те го дръпнаха с два коня.
беше уникално, всичко валеше, той беше Ерик Иглесиас. Да, да, много красиво, да, но по графа принцип на времето аз не осъзнавах колко е велик графа. Към днешна дата за мен е номер едно. Дам всичко за теб и графа са емблеми на това поколение. И това са, за мен са тия трима, четирима, които бяха емблеми на това поколение. Това бяха графа, не забравяй, това бяха годините на групите, групарите ех тога, графа, Мистер Уайт. Той рапа после... се появи тогава. Абсурд, Мишо Шамар, тогава се появиха. Абсурд, да, друго Спенс. Не се е появявал. Само Абсурд се появих. Имаш друго и... не се появи. Okay. Другото беше някаква тъпотия. Графа, Мистер Уайт, което после стана... Любо Киров. Да. Стана група Т. Да. Д2 и Сленг, което после, нали, стана Д2 с Митко Кърнев. Руши Виделиев. Да. Това беше... Руши беше това... икона, той беше различното нещо. Да. Много различното. Той понеже, нали, от Италия, някакси тази мистика при него, да, защото беше страшно, страшно красиво. Това няма да говорим. Руши си говоря, Руши са Руши. Но аз тогава даже в мои книги имам подигравки към графа, даже сме си говорили, викам, графче, колко ти се подигравах на времето на тебе за текстовете, за, стига, за очите ти по-сини от небе, за тези, да, клишета, нали? И после осъзнах, в момента аз обожавам всяка песен на графа и тази година бях на много концерти. Лятото във Варна, включително и на ваш концерт, който с Ани бяхме, с Стенли, с Людмила. Ами там по... А кой наш концерт беше? По плажната ивица в някакво. Във Варна бяхме заедно, вечеряхме после. Тъсках да кажа, че най-хубавият концерт, на който съм била това лято, беше на графа. Така ли, даже по-хубаво от нашето участие в заведение? Не ги сравнявай! Не ги сравнявай! Най-хубавото нещо, което си била това лято, е било Созопо. И граф. Добре. Беше хубаво. Къде си хубаво? Созопо е по друга линия, не си разбрал пак. Къде беше на там? Къде беше на граф? В Ментол съседното. Я внимай малко. До вас. Чакай сега. Значи това било концерт, а нашето било участие, така ли? Преди това го нарекох концерт и ти се очуди защо му викам концерт. Да, защо му викаш концерт? Ето, виж. Защо? Няма управия. Колко хора имаше на Влади? Е, това е по-малко мястото от вашето. А, почет, извинявай. А при вас всички бяха в басейна и аз щях да скоча. Колко бяха при нас? Много. 1200. Много. А, така, сетих се за кой вечер го там в Moonlight. Да, и ти каза от сцената, разказа за мене, поздрави ме. А, графа, разказа ли за тебе? Не. А. А какво ще си говориме тогава, Влади? Как си могъл, бе? Обаче пък пихме с графа до сутринта и беше много смешно. Ми ние после знахме от сцената сутринта, ние се раздаваме за тия хора, не сме като Влади. Аз си тръгнах. Пееме и седеме да пиеме с Ваня Щерева. А не, бе, и направихме едно по-хубаво нещо. Участие. Ей, не, застига. Само ще го. Всички знаят, че ние сме къде по-добри от Влади. Слушай са. Слушай са. Какво е ти си била тогава в тази центрофуга на музиката, защото тя бързо се качи, бързо падна. Mm. Сега обаче Мила Робърт е в тая картинка заедно с нас. Мила е толкова свеж въздух в българския шоу-бизнес. Мила Робърт, да обясня, Мила Робърт е на Ваня Щерева дъщеря. Точка. Готова. Аз имам дъщеря. Голям момиче. Да, верно е. Певица. Е много сладка. Тя е изключително свеж въздух в това, което в момента се върти поради това, което се случва в клубовете. Тя е толкова алтернативна, че просто не е истина. Добре, но аз изпълням един разговор с тебе в къщата. Влизаме и ти почваме, говорим си за музика. Еди, какво си е? Що си? Ти кажеш, бе, и моята прави музика. Моята Мила прави музика. И аз викам, така ли? Ами разкажи ми. Тя, тия нейните, тя не иска да прави нищо комерциално. Тя не иска да изкара една стотинка лапа. Тя не иска да се зафане сериозно. Искам, Иван, че може да се зафана, а просто това ти да не го разбираш като комерциално. Не, бе, не, аз разбирам всичко. Но тя не иска да направи нещо, което хората да харесат. Казва, това е, мамо, слушай. Да. И вика, дрънка с китарата. Как бе тото? Кажи, какво да й кажа? Това един ден ще я убие, вика, психически. Защото ще разбере, че некомерциалното няма да, успех. Да, аз по себе си съм, нали, как, да, нали, толкова хитове съм направила за други изпълнители. Да. За себе си. Да, обаче, обаче виж тя какво направи с некомерсиалното. Съкък. А, така. Е, така.
ти отида ли да кажеш, абе, маме, аз си мислех, че комерциално е друго, а това, което ти правиш, е страхотно, което тя прави. Аз сега просто съм така, Бил Роберт, извинявай, че ти се месих. Браво, браво. Майка ти не разбира нищо, ти си велика, на добър час и... Да не си говорим повече. Да, аз щях да съм най... Аз щях да съм най-големия фен на Мила Роберт, ако ние бях майка, просто е малко неудобно. Да, бе, да, не. Това се е фреда на нещата. Да. Но аз си спомням ти какво ми каза миналата година. Много пари има в нея. Има, тя е златна мина. Ти ми го каза това. И аз че... супер се надявам да дойде това време, още не дошло. Ема не, така е, защото тя не работи по други аспекти от кариерата си, които, нали, да. Това някакъв път ще ти го кажа, като след МС, а приема след малко. Да я обучиш трябва някак си. Аз да я обучам. Да. Под къзор. Да помогнеш на приятел. А, добре, окей, става. Между другото, тя направи уникални неща, включително и каверите. Последната песен е страхотна. А ме ми хареса това с Азис. Извинявай, трябва си такъв газар. Да дойде Азис да ти бие кларинета. Йоник, какво говориш, Мила Роберт? Пее и отпред, нали, и ги прави тия неща, които са точно не е стил. Твой стил са, но тя ги прави. Да. И отзад Азис. Чапка скрит. Да, човек, аз гледам и викам, стига, бе. Нали, колко е голям Азис? Този човек е огромен. Ти написа неговата книга. Да, беше летене, беше толкова хубаво да... И знаеш как ме намери той? Аз много му се възхищавам на него. В такъв чат едно Боже, време. Боже, това стръгне по вестниците, чакай. Да. Много му се възхищавам на него. Да го чуят хубаво, той го напише. Познавате ли се? Не, един път само ме спаси от фенове. Някъде, хайде да ви запозная, защото трябва да го познаваш. Някъде ме нападнаха фенове, не помня къде бях. За автограф има да наобиколиха много хора. И изведнъж някой ме дръпна за ръката и вика, оставете го, бе! Тръгвай! И аз викам, аз мисля, че охрана. Мисля, че охраната, викам, Боже, то по охраната по много груп. Обаче тръгвам, защото той ма тегли, така и тръгвам. Да. И викам, то охрана много груп и се обръщам към него, леко се сопам, той е един такъв надут. И викам, охраната, леко сопам, викам, абе, не викай така на хората, бе. И се обръща Азис. И вика, абе, тръгвай по мене, бе, тото. Много яко. Да, и аз така викам, о, Васе. Викам, тръгвам, матко, тръгвай, тръгвай, че нямаме време. Так, взема и тръгнах. Това беше единствено. Ма не се, не си говорих. Не, бе, не, той просто му измъкна от хората. Направи ми услуга. Измъкна му от хората и каза, ти тръгни натам, аз тръгвам насам. Так, тръгнахме и хората се разпръзнаха дали по него, дали по мене. И накрая се озовахме и двамата без хора около нас. Просто му измъкна от тази ситуация. Азис, това е единствената ми среща. Ще трябва да се срещнете, защото вие трябва да се познавате. С Васко? Да. Не го познавам, наистина не го познавам. Какъв? Що за човек е той? От твоята гледна точка. Супер добър човек, супер помощлив. Миналата седмица снима клип вкъщи. Във вас? Да. Ани, майка ти, нали, че е зад кадър. Да викаме Ани, ако искаш. Ането? Ани, да. Да, да. На едно диванче розово. Аз съм снимала стори с нея на едно розово диванче, на същото снима и Азис. Верно? Да. Той па да не види къде ходи майка. кажи ми за него. Всичкото това, което той превърна много преди умен, време. Много умен човек. И всъщност за това е. Заради ума му е всичко добър това. Добър продуцент ли е? И ми хитър е. Да, де, е. Знае ги нещата, усеща ги. По-скоро интуитивен за мен. Преди години се говореше, че неговите продуценти са гениални, щом са измислили това, което е... Всичко негови... сам. Аз знам кои са неговите продуценти. Да, те не могат измислят да. Как да залепат дъвка на земята, нали? Което става така. Всъщност... Ти обичаш ли битките? Всъщност, да, битката аз чужди битки не вода. За тебе знам. За тебе знам. Но личните битки са израстване. Разкажи ми за някоя твоя, която всъщност... силна. Която ти... И до днес, като сетиш за лична битка, сеш първо за това и кажеш, добре го направих. Та е първо, когато се сещам, не става да разказвам, защото не трябва никой да знае за нея. Добре. Разбирам те, разбирам те. Но разбирам и какво става. Аз по принцип съм фен не на достигането на успеха или на достигането на крайна цел. Аз съм по, да, аз съм по създаването. Да, по реално, борбата. Когато достигнеш крайната цел, след това е тъжно. Има една песен на Васил Найденов, клоунът след чай си тръгва уморен, нали? След представлението, винаги след представление е много тъжно. Някакво такова. Хеме отпуснато и щастлив си, хеме. И аз всяка книга, която пусна, след това ми е някакво празно. Добре, де, На вас след Арена Армец не ви ли беше да. Празно? Да, такова е. Сега какво ще направим? Какво повече сега? И винаги да. Знаеш, че има нещо повече. Е, има, каза, че графа в мен. Той прави концерти. Да. И мало. Стига. И това беше тара. Беше разкошен концерт. Да, концерт. Участие. Какво се стъпили, нали? Да.
Ти си правила толкова много неща, че исках да те питам толкова много книги, нали, имам предвид като, като неща, които правиш. Книги, музика, актриса, дизайнер. Да, ма те са поетапни, не са всичкото на куп. Каквито и да са, имаш ли толкова много идоли? Или си имала? Имала ли си, спомниш си първия си идол? Или... Как става така? Ми да ти кажа честно, аз имам един идол от... И с любовите е така. Имаш... Не знам, аз поне знам, мога да кажа, голямата любов е това. Я да чу. И знам, че голямата любов е това се случи до еди колко си години едно лице. Да. След това един друг период беше друго лице. Нали, колкото и неща са минали оттам. И сега в... Друго лице. Предполагам, okay. Последната ми фаза е друго лице и знам, че ще е това. Mm-hmm. Не мога да бъдат повече. Това са сериозни думи. Това са много сериозни думи. Ами аз така го усещам. Същото е и с... да, какво говорихме? Аз ще направих се поставим с любовта. За идолите. Да, идола ми... Двама са идола ми до едно време. Един, Митко Воев, нова генерация, mm-hmm. и след това е Стефан Данаилов. Нали, вече като... Митко Воев, нова генерация, той почина на 27 години. Да. Те правеха революция в това време. Аз бях много малка, когато той е доста по-голям от мене. Така се казаха New Generation, даже така се изписваха като New Generation. Да, бунтар. Когато той почина, аз си спомням, че го сънувах. И... До ден днешен не знам видение. Беше ли истина или сън? Седна на леглото ми накрая и ми каза, ти трябва да ме довършиш. И аз бях, уау. И тогава схванах да свира на бас-китара, защото той свиреше на бас-китара. Тогава започнах да пиша текстове за песни, да пиша поезия. Разбира се, бях повлияна от него. Вече не. Куко е негов текст. Аз написах играта. Свърши, така се случиха нещата след това. След това имахме един концерт, посветен на него, и аз и Васо Гюров и другите музиканти от нова генерация пеехме негова песен Арлина и ме замерваха с домати и с всякакви неща. Аз се обърнах с гръб, е така пях. Защото в този момент бях се снимала на корица на Playboy вече. Да. И за тях аз бях тая комерса, гадната, дето е на Playboy, дето да. Някакви други песни. Как ще посяга на Митко Воев? И аз се обърнах и си доизпях така песента и ми беше много тежко и никой от тях не знае всъщност, че аз на мен така ми е казано сега. Дали е било истина или съм си го въобразила, не знам, но наистина това е голяма фигура, която за съжаление много малко хора от съвремието познават. Той ме е възпитал в... дал ми е свят. Неговата поезия. Е, ти чувстваш ли, че продължи това, което той е правил? Не, за съжаление, не успях. Па то не е свършило. Въпреки, че по някакъв начин аз бях бунтарка, както той беше, ама не мисля, че постигнах толкова толкова колкото него. А помагаш ли на дъщерята? А в работата ли? Mm-hmm. Във всичко и помага много, но мисля, че вече се разменихме малко, тя ми помага повече. Ами добре да мислиш, че понеже тя сега е бунтар, мислиш, че това може да е това, което си сънувала. Мале. Колко си умен. Може да си направила нея и тя да продължи него. Точно не се бях сещала, защото тя наистина е точно, тя е точно като него в новото, в това време. Mm-hmm. Тя за щастие не познава поименно феновете си като майка си. Те са много-много. Те създават трендове, примерно песента и такт, където да. Е на моя матрак от моето легло заснет. Всеки дневно от месеци наред всички много хора постват матраци на тях с хаштаг такт. Да, и мила вече и до тук ли е. Обаче това продължава и продължава. Значи, какво излиза в крайна сметка? Че може и да... Че може и да си прав и че много ти благодаря за това прозрение. Сега ще го разкажа. Ами, тогава помагай повече. Аз помагам ужасно много. Ти всички клипове през мен са минали. Тоест, не с идеи. Финансово. Някога. Сега не, вече така, се оправя сама. Така е винаги. Винаги е така. Няма как. И така, така стоят нещата тук. Сега не се съм направила песен за моя клип. Не мога да се... Докато не се появи един истински продуцент, една истинска продуцентска къща в България, като Да Entertainment, например. Та, твоето. Няма да и се... вземете го милето, бе! Айде, вземете нещо от underground. Докато не се появи нещо истински направено, няма съществува нищо истинско и задълго. Но, в крайна сметка, може да стане скоро.
Не се знае. Ще видиме, нали? Mm-hmm. Добре, исках за Мила повече да ми разкажеш, обаче ти ми разказа доста за нея относно това. А кажи ми, срещала ли си тия идоли? И била ли си разочарована някога от идол? Да. Я дай. Митко Баев не съм го срещала. Бях на косъм. Една вечер се случи, бях в София, аз, нали, от Варна. Дошла тук на ревю нещо. Да. Манекенка малко бях. Так. Да? То било манекенка. И манекен, ама чакай, ти знаеш каква манекенка. То събират ги всичките манекенки там във Варна и него го взимат от улицата. Ела тук за едно ревю и то щастливо, че ще е манекенка. О, душа, ама знаеш какво ми дадоха? Ко? Всичките са манекенки. Ходат. Да. Така. Да. А то е чучуло. А, душата. То ревю на прически. Да, и в такива клоун. Тъжния клоун. Тъжна работа, ти казвам пак отново. Първи клас. Всички с стихотворение. Буквичките. Uh-huh. Ер малък. Да. И за мен нямаше стихотворение. Няма стихотворение. Да, и за мен беше. Ти с каква буква беше? И кратко. Какво стихотворение за йоните? Си кратко за... Какво? Йониката свири, свири, не имаше такова весело. Даже, да. Даже бех до едно момиченце, което трябваше преди мен да си каже стихотворението, нали, вървехме по ред. И тя беше и после бях аз. Обаче тя тепкаше. И тя започна и спря в един момент, точно в началото. И аз реших, че тя е свършила с нейното стихотворение. Започнах аз по средата на нейното и го изкарах моето. Ма ти си бил със самочувствие. Не, просто не влязал си. Търпение, разреш, аз ръва отзад сер малък. Кое е стихотворение почва сер малък? Ъгъла! Даже ъгъла е. Няма ъгъла. След това имаме за нова година тържество. Същата работа. И всичките снежинки с балетна рокля. Да. Жулиета от нашия клас. Представи си, казва се Жулиета. Руса, синьо око, красота. О, да. Трагедия. Трагедия. Такия, аз в една книга имам, такия трябва да ги убиват още в люлката, за да не пречат на нас несъвършените. Несъвършените. Така, прекрасна да е жива и здрава Жулиета. Тя, новата година. Аз какво съм? Старата година, бабичка, вчера за братка. Откривам представлението с забраткато с бастунче. И го играе, гледай. Колко много хора има тук. Аз да взема да си ходя. И ти се ермак. И си тръгвам. И пристига Жулиета в цялата си прелест. Да. И около нея снежинки. Так, так. Развиш, те са красиви, аз съм дъно. И така цял живот. Ами те, що си играла Ермак, бе? Да не са те писали в училище Ваня? Щото имахме двама Весковци още и на единия майко много идваше да се разправи. И каза на моя Веско, ще стихотворението за влакчето и... И ти си Ваня. Аз съм си Ваня и няма за мене. Ваня, сма Ермак. Накрая ти Ваня. Ванче, аз съм срещал мои идоли и съм разочарован от всичките. Един само не ме е разочаровал и ще ти кажа защо. Не му дадох шанс. Да, наистина. Моите идоли бяха и минаде, но бяха рападжи. Срещнах ги всичките. Бяхте ми идоли, обаче всичко приключи. Само един, само Ицо Хазарта като срещнах. Ицо е в космос. И, да, и го срещнах след като излезнахме от Big Brother. Веднага. Отидохме в участие в Банско. Аз бях с вас. Да. И бяхте ти и Златков. И на репетицията влиза Ицо Хазарт. Ние сме Скандал и Ицо Хазарт тази вечер. Скандал и Абсурд тази вечер. И аз виждам влиза Ицо Хазарт и викам, на къл си викам, няма ти дам шанс. Нали? Няма да ти дам шанс да му разочароваш. Сега разбирам, че той няма да му разочарова. Но тогава си казах, просто няма ти дам шанс. Дискотеката е огромна. Той влиза, аз от сцената тичам в другия край. Да. Ама буквално в другия край. Това са примерно 100 метра и кусор. В другия край. И сядам въгъл. Скрит. Ицо тръгва насам, аз минавам от тази страна, цак отивам в туалетните. Няма да ти дам шанс. Не, здрасти, нищо няма да дам шанс. Да, ти бягаш от него, аз те видях, аз се чудех защо не си говорите. Не искам да му разочарова. Не искам... Ма няма шанс да те разочарова. Това го разбрах после. Ти не си това, който регулира тази схема. И дойде, да, но другите, при всички стана така, при всичките ми идоли. Ицо обаче той си ме догони. Той видя, че аз бягам. Нека си ме усети. Да. И ме приклещи в един момент. И аз пак такъв покрай него трябва да ме. Той вика, чакай, вика, извинявай, тото
И аз такъв, да, кажи. Той, извинявай, може ли вика една снимка си направя с тебе? И аз такъв, моля. Нали, скомросах се там. Обаче такъв сериозен, викам, ами да, може, нали, какво да отговоря, той идва като, като фен. Извинявай, тото, може ли една снимка? И аз такъв, ами да, нали, так, заставам, Сицо Хазарта, Бад Венци снима. И аз викам, какво става тук, бе? Бад Венци ни снима, Сицо Хазарта идва да му пита за снимка. И, и това нищо сме си говорили, тогава той каза, да знаеш, вика, че съм ти почитател, вика и моите дъщери са ти почитатели, и вика, извади снимки и ми показа снимки с наши тениски. Дъщеря му, Ади, с наши тениски, купил е всички наши тениски, целият наш мерчендайз. Купил е, той ми показа тениска с наша тениска, той, нали, такъв, и викам си, гледай. Един единствен път ще кажеш, няма да ти дам шанс. И той ще дойде да ти каже, че всъщност, а това е най-истинският ми кумир. И моята история с него е шантава. После обаче, знаеш какво разбрах? Че той е направил също с Криско. Отишъл е при Криско и му казва, може една снимка. Наскоро, сега като бе в капките с Дара, отишъл е и казал на Дара, извинявай, Дара, може ли една снимка? Значи, разбираш ли този човек как уважава всички млади, които правиме музика? Понеже ще направя една песен, нали, една песен, която, така да кажем, дисна някои млади, които вероятно не харесва, или просто за майтапа го е направил. Имате много красиви бради. Да, или просто го е направил за майтапа, нали, каквото и да е неговата инспирация тогава. Но към тези, които му допадат, има страхотно уважение. Като почитател. Ицо Хазарта. Ма той просто е... му свалих шапка. Но въпреки това не му дадох шанс. Все пак. И до днес не съм търсил никога контакт с него. Виждали сме се и по морето, нали? Били сме заедно и на басейн дори. Никога не съм търсил да си говоря с него. Просто вече съм много напатен. Аз също имам огромен респект към него и такова малко ми е. Но... Кажи ми за твоите. Ами на времето, като бяхме, ние сме, нали, в едно време там се появихме. И те някакви супер сладки готини. И за мене бяха написали, имаше едно списание Ритъм. Да. В някакво интервю бяха казали за мен, манията е пенсионирана баскетболистка. И, нали, тогава, като си млад, още се връзваш на такива работи. Аз, аре, бе, такова. И в това време пък аз съм в една компания с Stars Records, с Мишо Шамар. Да. Който също не познавам. Влизам един ден в офиса и Мишо Шамара става и ми прави място да седна, ама уважителен такъв. И аз бях... Гледай ти. Реално аз харесвам музиката на Абсурд. Да. Не харесвам музиката на Мишо Шамара в този момент. Да. Обаче човешкото отношение, човешкият фактор веднага си казва думата и аз написвам в друго интервю нещо от рода на един вид, че аз харесвам Мишо Шамара, а па вие плувайте си там в локвите от марихуана и не знам си какво. Некви такива неща. Нали, аз почвам се заяждам с тях. Помня го това проблем. И това беше. Ами проблем, колко да е. Проблем, ами, ама детски работи. Това беха хората, които правиха това и пееха за това. Да. Кажи какво стана. Ами след време режисирах някакъв спектакъл, концерт в НДК. По каква линия? Не ме питай. Просто имам някакви такива страшни изцепки, в които ми поверяват да режисирам нещо такова грамаданско. Да, и аз се справям с това по някакъв начин. Има причина, не е така. Да, и Абсурд участват в това нещо. Беше излязла първата ми книга Образцовто. И аз съм долу в зала 1 на НДК в салона. Там нещо се обяснявам и Ицо просто дойде и ми каза, твоята книга е жестока. Аз ки много ми скефи и аз бях така, вау. И от тогава вече, като се видим, си говорим и ми е много симпатичен. Това ми го разказа. Скоро го попитах за... Защото Мила пее колега на участието, да, си. И му казах, беше ми много неудобно да го попитам, но му казах в крайна сметка и той каза, че би дал всичките си. Както Язис каза, дава ми всичките си. Ицо е страхотен. Язис е страхотен. Но това ми го разказа, като бяхме в къщата Big Brother. Така ли? Аз ти разказах тогава, че съм разочарован от всичките си идоли, ако един ден среща Ицо Хазарта, няма му дам шанс. И после ти беше същата вечер, след къщата, като излезнахме от къщата, беше същата вечер с мен, да видиш как няма да му дам шанс. Ние стояхме на една маса, а те стояха отделно, да, и гледаха, и бяха такива прибрани. Аз викам, боже, защо не си говори с него, какво става? Не говорих нито с него. Той аз не си говорих тогава. Да, с никой, да, от двамата. Просто аз, защото ги харесвам. Абе, някакви комплексари сме страшни от време на време. Ами пазим си идолите. Но
относно това исках да довърш. Да, и тогава ми разказа, как като излезем, ще запозная с Ицо Хазарта. Аз казах, не, няма да ме запознаеш. Да, помня, това го помня, да. Не, аз ти казах, ти трябва да го познаваш този човек. Да, нали? Да, аз казах, не, това няма да стане. Ванче, изкарахме си страхотно. Много! Време е обаче да приключим цялото това нещо. Хора, виждате ли? Виждате ли какво става? От скъсаната, от татко, рокличка ли каза, че е било? Много рокли. Много рокли! На надвис до... Режисирам тук в НДК едно нещо права. Абе, пиша тук на Big Brother едни работи. Абе, така имах хитове. Абе, така имам книги. Абе, така пиша всичко. Виждате, че всичко може да го направите, само да вярвате в това, че мога да го направите. И дори да ви казват и най-близките. Не. Нема да стане. Това е само, защото те не си представят себе си във вашата мечта. Ваня има огромното качество да си представя себе си в своите си мечти и без значение дали някой ще й каже не може, то казва да, ама аз мога. Значи, благодаря ти, че можеш всичко. Обичам те. И аз те обичам, тат. Е, гаси тока!